Господин Патерински, аз не да всички негови предавани лайф. Той с обикновения човек, с проблемите на хората, до хората, за хората и особено третата възраст и други от телевизии отразяват, но той е най- така съпричастен към съдбата на хората и към нашата инициатива да създадем един достоен живот тези хора. Благодаря, господин Патерински, надявам се и за напред ще работим. Днешния брой на Патерински лайф се връщаме назад към традициите. Какви всъщност бяха възрожденските къщи и какъв дух витаеше в тях? Разбира се, ще си говорим с Ивайло Димов. Ние се намираме в Бобов дол, а вие ще разберете как от ето такива неща могат да се направят възрожденски къщи. Иво, здравей! Здравейте! Защо реши от шпатули, които всички сме виждали в лекарските кабинети, и от ето тези шишчета за месо, всъщност да направиш и да пресъздадеш възрожденския дух на българските къщи? Защото това е истински материал, който е срещан в страната и са направени точно от дърво, камък и глина. Това е истински материал, който се среща най-често в Несебър, да кажем в тези градове, които са преди времето били. Тези, които имат и стара част. Да, стара част. Добре, защо реши да правиш точно тези къщички и какво отключи творческата енергия в теб? Реших да ги направя тези къщички в цел да покажа на новото поколение какво е било преди времето, преди нашите прадеди, преди нашите родители. Това е, което искам да покажа на новото поколение. Искаш да покажеш един контрапункт на моловете, на големите бизнес центрове и сгради, на офисите, на американския стил, ако щеш и опа, и този по-различния. Искам да покажа старото, което е, не новото. Не искам да свързваме нищо с новото. Всичко искам да се свързва с старото, за старите градове, които са Етера, Габрово, Несебър и други градове, които са с възрожденски къщи. Нищо не искам да се свързва с молове, с мазилки, с разни работи, които са. Всичко искам да изглежда истинско от дърво, камък и глина. Това е което... Както са създавали някога българи. Да, както са създавали българи. На времето с као, с... печени тухли. Печени тухли, да. Това е което искам да покажа на хората. Доколкото знам, тази къща, втората, която все още не е завършена, всъщност е прототип или макет на къща, която ти си видял, харесал си и да, и си снимал в Несебър. Точно така. Точно така. Къщата се намира в Несебър, в старата част, на самия център. И ти хареса тази къща? И ти хареса. Направих и няколко снимки и реших да направя, да изградя. Следващата къща, тази е първата ти, нали? Тази е първата къщичка, която ми отне от 2 месеца. Да я направиш? Да направя. А колко? Нерви няма да питам. Еми, за нервите доста, доста, но когато човек има желание, има и начин. Виждаме, че къщичките така вътре в тях наистина си създал и този битов, битов стил. Чергите са през терасата, чердаците така са оживени. Значи всичко е направено както е самите истински къщи. Говорим за пердета, черги, абсолютно всичко, което има истинската къща. Но тази къща, примерно, на мен лично много ми прилича на Боженци. В Боженци има такива къщи, точно с такива покриви. Значи тази къщичка, която е пред нас, не, аз съм я гледал в интернет, извадих няколко снимки и я направих. Какво още те стимулира допълнително? Ами, самата любов към възрожденските къщи. Това също е много важно. Самата любов. Значи, когато едно нещо не го прави с желание, няма как да се получи. Значи, за да се получи това нещо, трябва да го правиш
с желание и трябва да ти дава удоволствие. Значи тези къщички, които съм ги правил аз, на мен ми дава удоволствието да ги правя. Обличаме това нещо и го правя. Защото, примерно, ако се върнем тази къща в Несебро, която си видял, то е ясно какъв е нейният замисъл. Тя е да изглежда добре отвън и да печели повече туристи. Но да, въпросът е, че българин едно време е гледал нещата да са му подредени и да му е само в неговата къща, да е неговия дом, да е всичко за него. Разбираш ли? Това се опитвам да ти кажа. Ами, то се прави на човек да му е приятно да живее в тази къща. Значи всеки един човек си го прави по свое собствено желание, което иска да го направи, защото той ще си живее в нея. Всеки един човек си изгражда къщата, която той иска да му бъде приятна, да се чувства в нея добре. В днешно време знаеш, че за да направиш една сграда, трябва да имаш план и така нататък. Да. Но едно време явно българите са творили или са видяли от съседа, от комшията. Мисля, че на времето не е имало, да кажем, архитекти, защото с течение на времето става по-модерно, къщите вече се правят сами по-модерни, кръгли, квадратни или, примерно да кажем, замъци, които вече си трябва архитекти. Добре, да те върнам. Това нещо, освен че ти отнема много време, колко пари даваш горе-долу за такъв тип материали? Значи, и каква ще бъде съдбата? После си помисли да ми кажеш на тези къщи. На една къщичка, зависимост от големината на къщичката, зависимост как ще изглежда къщичката, но горе-долу ориентировъчно, да кажем 70, 80, 60, може и до 100 да стигне, зависимост от големината на къщичката, зависи от материалите. А труда слагаш ли си тук? Труда не. Но ако говорим за труда, по-добре да си замълчиме, защото не е само да го купиш материала, да го сложиш на масата, а това нещо трябва да се изгради. Вярно ли, че заради къщичките и тази любов да конструира, защото момчетата обичат да са конструктори, обичат да си играят, да се забавляват, заради това си спрял и висшето си образование? Ами да, значи не може да правиш доста работи. Смисъл такъв, аз се занимавам и с музика и няма как да съчетавам више музика и къщички. Просто няма как да стане това нещо. Значи, или се ориентироваш към едно, или по-добре нищо не правиш. Защото няма как да правиш няколко работи и след това нищо да не стане от трите нито едно. Да. Значи сега в момента ти разчиташ на тези възрожденски къщи и на музиката. Възрожденските къщички, разчитам на тях, искам да ги покажа на хора, които не са можели да се докоснат до времето, до истинските български къщички, които не са имали възможност да ги видят. Искам да покажа на хората какво е било на времето и на новото поколение. Как да им покажеш? Със снимки в социалната мрежа, чрез подобни интервюта? Искам, ако е възможно, музей нещо се направи за тези къщички, да се изложат на просто да ги сложиш в някоя музейна експозиция. Да се сложат и да се гледат. Имаш ли приятели, които наистина те подкрепят в това начинание? Или по-скоро семейството е основния? Да кажем, приятелите повече го зачитат като майтап, като подигравка, че правя къщичките, но аз не мисля, че това е майтап или нещо, да кажем, подигравка, което е, защото това е изкуство. Това е следно да нарисуваш една картина и да ни оцениш труда на това нещо. Но може да кажем, че една къщичка е много по-трудно да изработиш, отколкото една картина, защото това е тип 3D. Да. Добре, от тук нататък няма нещо, което да те спре, дори и нервите да ти се увеличат. Ти си... Не. Решил, че ще градиш къщи. Ще градят къщи. Градил и ваял къщи, нали? Да, точно така. С това искаш да те запомнят и хората. Да. Не толкова с музиката, отколкото... Най-вече искам да ме запомня с това... С този видеоформат ли, така да го кажем. Искам да ме запомнят с къщичките, да запомнят не мене, самите къщички, които са пред нас. Това ми е единствената цел. В момента не споменавам музиката, не споменавам нищо друго, освен къщичките. Това е нещо, което искам да запомнат хората това видео. Искам да накарам сърцата да усетят какво е било на времето. Искам да върна нашите близки, да кажем приятели, техните родители,
хората, които ще го видят цяла България, да запомнат какво е било и че все още има хора, които се вълнуват от възрожденските къщи, които се правят. Самата къщичка си е типично като истинска. Говорим за гради, за дъски, за пердета, за прозорчета, абсолютно всичко, което е свързано с истинските къщи. Виждаме, че и комини правиш класически. Тези камъни откъде ги взимаш? Въобще материалите? Камъни, лесно ли се снабдяваш? Камъчетата отдолу, които е правена самата конструктор, това се взима от улицата, ги събирам, от реки и така нататък. А горните камъчета, които са, те се взимат от магазините и се чупат, да кажем, може да се щук с тесла и така нататък. Значи имаш си собствена методология, която си установил, да, изработил, да, и си я твориш в къщите. Да, точно така. Все пак още веднъж да напомня на зрителите, че основният материал е това. Да. Шпатула, да, която е... Да, точно така. За проверка. И гради. И гради, които се ги изработвам с зеги, които се оформят да станат квадратни и така нататък. Кажи ми тази кутия за какво ти е? Тази кутия е, боядисваме градите, боядисваме дъските, които, шпатулките, които показахте преди една минутка. Те се използват за дъски, които се слагат и да може самата къщичка да се изгради. Както виждате, на първата къщичка тя е изградена от глина и камък. Втората къщичка, която е изградена, само дърво. Повечето, да кажем, около 90% тя е дърво. Първата къщичка, почти около 100% тя е камък и глина. Последен въпрос. Как успяваш тези къщички да ги накараш и да вдъхнеш в тях живот и енергия? С много труд. С много труд и много търпение. Ако нямаш търпение, няма да се получи. Както е казано, има една поговорка: бързата работа, срам за майстора. Няма как да направиш една такава къщичка за една седмица. Няма да изглежда толкова истински при самото изработване на къщичката. Да кажем, ако я направим тази къщичка за две седмици, тя няма да изглежда толкова истински, как ще изглежда за един месец или два месеца. Зависимост от големината на къщичката. Мечтаеш някога на една гола поляна да си направиш такава къща? Ами... Истинска обаче. Да, да. И бих я превърнал в музей, хората да гледат и да се радват на старото минало, което вече сме в бъдеще, 21 век, за модерни къщи и така нататък. Между другото, очудиме, че ти си на колко години? 21, а сърцето ти е отворено и се говориш хората да усетят хората. В смисъл, един вид раздаваш се. Ами аз искам да покажа на хората. На хората искам да покажа да усетят миналото, какво е било. Искам да ги върна назад във времето, да усетят по времето на Тодор Живков, още по-назад, да усетят какво е било преди това. Да усетят този дух, който на българите. Духа на битовото, да се каже. А не това модерното, което ни засипва от всякото. А не модерното, което, да кажем, голями небостъргачи, 100 етажа, 200 етажа, стъкла и така нататък. Ма между другото, чужденците много разбират това нещо и затова идват в България и затова имат толкова много снимки. Има и такъв туризъм. Значи, чужденците повече ценят българското, отколкото ние цениме нашето. Защото повечето от българина гледа да метне, примерно, хартийка, да унищожи нещо. А при чужденците те гледат да го възстановят и ние гледаме да го рушиме. Има ли нещо, което може да те откаже, да те спре да правиш това нещо? Само да кажем на зрителите, че ги правиш наистина в домашни условия, в апартамента, в който живееш, кажа, в Болф Дол. Аз ги правя в домашни условия и това е супер трудно, защото в домашни условия нямаш подходящите условия да ги правиш и това нещата прави още по-трудно. Аз работилница нямам и много по-трудно става. Да, в градски условия, в своето... Да, в своя домашен апартамент изработвам възрожденски къщи. Е, това е.
Значи това е достойно за заглавие. Ивайло, човекът, който в своя апартамент изработва възрожденски къщи и иска тези възрожденски къщи да стигнат до повече хора. С приятели учредихме Национален български университет трета възраст. В България нямаше такова звено. България беше единствената страна в Европейския съюз, в която няма университет за трета възраст. И друго, няма предприятие по света, където за пенсионерите той да няма грижа да се занимава с тяхните чествания, празници, забавления и... Много е важно червилото да се сложи, нали? Здравейте! Той отваря лицето, два пъти ми затваря, веднъж ме отваря. А, така, как се чувствате днес? Екстра! Ама много добре, щастливи сме, доволни сме, че сме достигнали тая възраст. Колко и години? И да дойдем в НДК-то 74. Браво, браво. А, така. Имаш пожелай, още накъде? Пожелай ми още 70, па Бог си знае работата. Кажи може сега, да ми даде още. Кажи сега за кой се направи толкова хубаво. Ами за кой съм се направила? За България. Нали? Да. Откъде си ти? От Вакарел, Софийско. Важното е, че сте щастливи, нали? Точно така. Пенсията добре ли? Стига ли? Стига ми. А? Доволна съм. Стига ми. Орато живеят и с 100 лева пенсия. Ама с дядо ли живееш или? Нема дядо, нема баба. Аз сама. Сама. Така си е най-добра, викаш. Да. Не... Помагам на църквата, чиста... Пея на попа, хората са ми доволни и аз съм щастлива. И затова Бог ми е дал здраве и сила. За мен специално, аз моята пенсия е малко по-голяма. Аз прямо другите съм, не се оплаквам. Значи аз говоря за масата пенсионери. Пенсионерите са най-ощетените хора в България. Ние, които направихме икономика на държавата, всичко това беше полутено, то сега няма откъде да се вземат пари. Малки ни са пенсиите. Но ние, като пенсионери, се стараем да се вложим в тези средства, които имаме, за да живеем. И гледаме да поне един път в месеца да отидем в ресторант като бели хора и да се повеселим и да хапнем нещо по-хубаво. Така осъждение е първи български национал след трета възраст. Открихме учебната година. И вече имаме 8 занятия. Към 250-300 души идват на занятия. Направихме анкетно проучване. Хората искат първо компютър. Защо? Защото тяхните синове и дъщери отидоха в богатите страни приятелски. Защото взимаха и внуците. Нито имат опора, нито имат радост да погалят внуци. И първата ни така официална нагласа и мисия, започнахме да обзавеждаме клубовите с компютри, потърсихме организации и партньори и вече започнаха занятия. Да ни кажете за дейността на университет трета възраст и всъщност студентите ще идват ли, ще посещават ли мероприятията? Студентите ще идват според спецификите на тяхните статуси, имам предвид опорно-двигателен апарат и прочие, поради което ние работиме в две направления. Едната е присъствена форма на обучение под формата на публични лекции, големи лектори и диференцирано обучение, да речеме, по информатика, а другото ще бъде дистанционна форма на обучение. Цикват ли те с тези нововъведения, защото те сигурно са били студенти?
студенти преди повече от 50 години. На нашето обучение те гледат точно на една европейска директива или лозунг учене през целия живот. За тях това е форма на съпричастност към социото, към обществото. Защото голяма част от тези хора до този момент са били напълно изолирани и са живяли с сериалите. Уви. Си кажа правото. Държавата ни дава половината от полагаемата ни се пенсия. Ние затова пък ще живеем два пъти по-дълго, за да си я вземем цялата. Това ми хареса, наистина много хубаво и силно. Така, че... До сега съм взела 25 години, как съм пенсионерка. Още 25 да поживея. Живи и здрави да сме. В момента съм на 80 до 105. Тъкмо да си взема всичко, преди държавата да не си отида, без държавата да ми е платила всичко, което ми се полага. Искам да ви попитам, смарт телефони ползвате ли, таблети? Телефони GSM имаме и сега сме се записали за курс по компютърна техника. Искаме да учиме езици и да ходим на екскурзии у нас и в чужбина. А какви езици искате да научите? Аз зная немски, а искам да науча сега и английски, за да мога, тъй като всичките млади хора говорят навсякъде по-английски. И затова искам да науча и езика. Кажете ни нещо на немски, нещо, което видва, някоя мъдрост или нещо, което наистина ще ви опише. Немците имат немците имат една поговорка. Ende gut, alles gut. Добър ли е край, добро е всичко. Тези 2 158 000 пенсионера, 66% живеят с 300 лева. Това е критичния праг на бедност. А над 250 000 живеят с 166 лева. Така като ви слушам, си помагате на пенсиите. Да, помагаме си. И си живееме с пенсионерите. Доволни сме. Те са ни много големи пенсиите. Нали? Да. Там в Ихтиманско, там сте привилегировани. Да. Там сме привилегировани и живееме много добре. Истински шопкини, а? Истински шопкини. Да. Корави. И живееме си с 167 лева пенсия и си свиркаме. Ма там живота е много евтин сега. Евтин и лек и мек. Чист въздух. Чист въздух. Зелена трева, студена вода, ядеме, пиеме. И никакви заводи не работят да ви напомнят за младините. Не, гледаме патици, гъски, пуйки, заводи имаме. А, така. Да. Вие сте едни щастливи хора, като ви слушам. Знаете ли сега в момента колко англичани ви завиждат и искат да си купат къщи в Живко? И да заповядат, ама трябва да работят като нас. 40 години съм работила. Аз 39 години. 40 години. Вземем ето... Шивачка съм била, работила колко могла. И сега за 200 лева. Дами и господа, Македония, която има наполовина от нашия брутен продукт, дава 200 евро. Сърбия, която унищожиха войни и разсипаха мостови американски и фабрики, дава 200 инако. Албания, на която се подигравахме, тя е. А богатите страни дават 10 пъти повече. На госпожа Меркел пенсионерите плюс, че 10 пъти по-големи имат пенсии минимални и лекарствата са безплатни. И затова Националният български университет трета възраст е поел битка, търси подкрепата на обществото да се излезе от тази порочна ситуация. Извинете, може би прикалявам, но го чувам навсякъде. Това е геноцид срещу собствения народ. Понеже и двете сме вдовици, и нека да ни увеличат малко вдовишките пенсии. Вдовишкият процент по-точно, защото те са ни забравили. Не искам да говоря за собствената си болка. Не желая да коментирам. Не, кажете как се справяте с тая болка, защото това е важно. В България не можеш да се справиш, освен да си вземеш еднопосочен билет. Стига да имаш години, като да ги пропилееш отново. Това е. Най-хубавите ви спомени от младостта, тогава да ви върна малко назад. Аз не се смятам за възрастна. Точно това казах, че пенсионерките, които са красиви, си личат. Макар и с остатъци от красота,
Важното е да си запазиш красивото мислене. Това е. Но ако става въпрос за ниво на живот, София, провинцията, искам само да кажа, че в София много така отявлено се вижда как се рови по кофите. В провинцията това не се вижда. Тук е съсредоточена сигурно две трети от България вече. И освен пенсионери, много добре знаете, че и хора по 50 и на 40 го правят и имат много нещастен вид. И 100 000 души официална статистика. Пенсионери умират всяка година. Но, прощавайте, най-после трябва да се бие камбаната тревожно. Не може да бъдем пасивни. Виждаме, че нацията се затопи. Ние сме най-бедната страна. Балканците, които имахме столетници, сега сме с най-кратък на живот в Европа. Ние сме в демографска катастрофа. Тази година призът отива в канал 3 при господин Димитър Патарински, водещ на предаване Патарински Лайв. Искам да благодаря за наградата на академика Ганчо Попов, да кажа, че нашето приятелство прерасна в това, че всъщност в предаването Патарински Лайф показахме, че въпреки трудностите, хората от Национален български университет трета възраст и хората, които са на възраст над 55 години, имат един дух, от който ние младите можем да се учим и, разбира се, да приемаме техните съвети и да показваме какво всъщност е било най-стойностно в техният живот. Предаването Патарински Лайф обещава да показва живота без да спестява нищо. И още веднъж благодаря за наградата и оказаната чест.